Jesus, Kaznjak, trebaše da ti se strave i da izema dreke, kazah, če utre može da ispišat, обаче тя каза, че утре може и да я оперират, но не се знае. Филипяните втора глава. Да, да. И тъй, ако има някой отеха в Христа, ако има някой разтуха в любовта, ако има някое общуване на духа, ако има някое милосърдие и състрадание, направете пълна радостта ми. Имайте едни мисли, като имате една и съща любов и бъдете единодушни и единомислени. Нищо не вършете от любов към препирня или от пустослови, но от смирено мъдрие. Смятайте един други го за по-горен от себе си. Не се грижете всеки само за себе си, а и за другите, понеже вие трябва да имате същите мисли, каквито е имал Исус Христос, който, бидейки в образ Божий, не чете за похищение да бъде равен Богу, но понизи себе си, като пре образ на раб и се уподоби на човеци и по вид се оказа като човек. Смири себе си, бидейки послушен дори до смърт и до смърт кръсна. Затова и Бог го високо въздигна и му даде име, което е по-горе от всяко име. Та в името на Исус да преклони колене всичко небесно, земно и подземно. И всеки език да изповяда, че Исус Христос е Господ за слава на Бога Отца. Тъй, щото, възлюбени мои, както винаги сте слушали, не само в мое присъствие, но много повече сега, когато отсъствам със страх и трепет, вършете вашето спасение. Защото Бог е който ви прави и да искате, и да действате според благата му воля. Всичко вършете без ропот и съмнение, за да бъдете безукорни и чисти, непорочни чада Божии, посред опърничев и извратен род, посред който сияете като светила в света, имайки в себе си словото на живота, за моя хвала в деня Христо, не че напразно тичах и не напразно се трудих, но ако и да се жертвам за жертвата и за служението на вярата ви, аз се радвам и се радвам синца ви, тъй, щото и вие се радвайте и ме се радвайте. И надявам се в Господа Исуса наскоро да пратя при вас Тимотея, тъй аз, като узная как сте да се утеша духо. Понеже нямам никого равно усърден, който толкова усърден да се грижи за вас, защото всички търсят своето, а не Исус Христовото. А неговата опитност, вие знаете, той като син към баща, заедно с мене слугува при благовестването. Него проче, надявам се да изпратя веднага, що му знае какво ще стане с мене. И уверен съм в Господа, че и сам скоро ще дойда при вас, четох обаче за нужно да изпратя при вас брат Епафродита, мой сътрудник и съратник, и ваш пратеник и услужник в нуждите ми, понеже той купнееше да види в синца ви и дълбоко скърбеше, защото сте чули, че беше болен, защото той боледува до умиране, но Бог го помилва и не само него, но и мене, за да ми не се прибави скърб върху скърб. Поради това изпрати го по-скоро, да, като го видите пак, да се зарадвате и аз да бъда по-малко наскърбен. Приемете го проче в Господа с всяка радост и такива имайте на почет, понеже за Христовото дело той беше почти на умиране, като презря живота си, за да изпълни, за да допълни недостига на вашето към мене служение. Амин. Амин. Това ни съветва
Светият апостол Павел. За това да говорим. За това да общуваме. Ето, предупредени сме, за съжаление, стават тия неща в църквите. Нали, препирни, кой прав, кой крив. Нали, вчера ми казаха, някакво семейство, цялото е болно. И брат Светлин казала ми, искаш ли да покани брат Петър да дойде да се моли тук за вас, да се молим и заедно за изцелението ви. Ами той какъв е, евангелист ли? Ами той е християнин. Той се моли за всички хора, и за православни, и за католици, и за евангелисти, що ми имат нужда, а, що ми, всякакъв такъв не ми трябва. А що ми, всякакъв такъв не ми трябва. Предпочитаме целият дом да страдаме, да пъскаме, но на такъв човек не се доверява. Защо е така? И защото ревността, християнската ревност, понякога църковната ревност, трябва да го признаем и това на покойния патриарх Кирил, той го казва. Църковната ревност ражда много често омраза вместо любов. Много голямата ревност за тая дърмнаци, за православни, за католици, за тия, за 50-ти. И само смения, само смения. И какво ражда? Първо препирни, разправи. И можем ли да бъдем единодушни и единомислени? Може, когато Евангелието е едно, то не може да се дели на православно Евангелие, а не, това Евангелие е такова, нали, 50-то, аз няма да го чета, и това Евангелие е православно, не мога да го чета. То е едно и затова трябва да бъдем едно, единодушни, да намираме начин, не да се дразним от това, което ни разделя по деноминации, и да го изтъкваме, а да говорим за това, което ни обединява. И което ни обединява? Кой ни обединява? Отец, Син и Светия Дух. И какво ни обединява? Пълното Евангелие. Не половинки от Евангелието. Едни взимат една част, други друга част, а ние трябва да говорим. И какво трябва да правим? Ако някой има точно това, говорим, нали? Ако някой има сън, ако някой има откровение, ако някой има тълкование, ако има нещо, което е за утеха, за насърчение, за усилване на любовта, за общуване в духа, ако някой има, ако нещо е направено, милосърдие, състрадание, тия неща трябва да ги изповедаме. Нали, без да величаваме човека, да благодариме. Да благодариме на Бога, да благодариме за тая любов. Нали, аз се изповядвам, нали, и казвам, че благодаря на няколко брати и сестри, когато бех болен, нали, с бронхопневмония, не можех да дишам, и те идваха с турбите, портокали, лимони, банани, носят дома. Брат Петре, не мога да не благодаря на Бога. И се радвам, че такива хора се намериха веднага, защото това, което няма сега по църквите, няма ги добрите самаряни. Има големи теоретици, ако взеде почне да ти говори, ще говори с часове и ще убеждава, нали? Ама да го приложаме на практика. На практика и тогава ще се насърчаваме, а и Господ се радва, когато се вършат тия дела в името на Исус. Някой закъсал, има нужда да му помогне. Друг има материални нужди, да му помогне. Сега наистина, че има такива, които хитруват, ходят по църквите само заради това. Заради да изкарат нещо и после да си купат цигара или нещо друго, или алкохол. Въпреки това, Исус казва, искат ли ти, давай. Просят ли ти, давай. Но апостола казва пък с разум, нали? Дал ни разум Господ. На такива, които ги мързи да работят, не искат да работят, години се влачат и не работят.
А работа има, не е верно, че няма никаква работа. И така да не вършим нищо от пустословие, от препирни, но от смиредо мъдрейки, смятайки другия за по-горе от себе си. Така ли правим? Православния смята ли евангелиста за по-горе? Католика смята ли православния за по-горе? Не, ние сме католиците, сме в истина. И затова ние за себе си, всеки един от нас, да видим къде сме. И не се грижете само за себе си, а да се грижим и за другите, да питаме, има ли нужда някой, има ли проблем. Нали, ето сега сестра ми е болна, тя е в болница, може би ще я оперират, не знам. Но когато попитах, има ли някои сестри, които, защото трябва да остане нощно време, някоя сестра, веднага 4-5 сестри се обадиха и се съгласни. Какво означава това? Ето това е на практика любовта, а не само... А всички си имат проблеми, всички имат семейства, всички имат задължения, но се намериха такива, които казват, добре, ще останем при нея. И тогава, когато не се грижим само за себе си, а и за другите, тогава ще имаме същите мисли, каквото е имал Исус. Исус не се грижи за себе. Той се грижи само за останалите, само за нас, за вас, за всички нас, Той се грижи. Тогава ще имаме Неговите мисли. И Той, бидейки в образ Божий, бидейки пътя, истината и живота, кой може друг? Никой не го е казал. Нито Моисей, нито Буда, нито никой не е посмял да каже, аз съм пътя и живота. Истината и живота. Защото не само го каза, но той го и доказа. Възкресението на Лазар, дъщерята на Яир, сина на Найската вдовица. Аз съм възкресението. Нали, каза го на Марта. А кой друг е посмял да каже, аз съм възкресението? Не може да го каже, защото не е. Не е и не може. Но какво стана с Исус? Смири се до смърт, и то смърт кръстна. И затова Бог го въздигна високо. Искате ли да бъдете въздигнати? Смирявайте се. Смирявайте се. Не доказвайте, че вие сте по-прави от други. Защото няма да можем и да го докажем. Аз съм го казал много пъти. Христо Власев, той е покоен, сега един приятел. Препирахме се на спирката на халите до 12 часа. Викам, айде изпускаме трамвайта. И той вика, айде на тебе Господ ти говори на сън. Моли се тая нощ да види, че Господ ще ти каже, че аз съм прав. Аз пък бех сигурен, че аз съм. И се помолих. И Господ ми отговори. Нито ти си прав, нито той е прав. Щом се препирате двамата и двамата не сте прави. Щом се препирате, какво има да доказва, че ние сме по-прави, аз съм по-прав. Или той е по-прав. Нито той е прав, нито ти си прав. Кой е прав? Господ е прав. Всички ние сме грешни. Всички в нещо се заблуждават. И затова Бог го въздигна високо и му даде име по-горе от всяко име и власт над всички земни, подземни и небесни сили. И затова пред името на Исус ще се преклони всяко коляно в небесните, земни и подземни места. Всяко! Атеисти, безбожници, комунисти, социалисти, всеки ще се преклони пред Него. Всеки, до един. И така, възлюблени, които винаги сте били послушни в Мое присъствие, така да бъдете послушни в Неговото отсъствие. Да бъдат, Той говори на филипяните, нали? Защото Бог е, който ни прави и да искаме, и да действаме според Неговата блага воля. Всичко вършете без ропот и съмнение. Бог не обича роботани. Защо, Господи, съм болен? Един път брат Зарев в 50-та църква
започна много да хвали 50-те, че те са най-най-най, нали? Един брат на една конференция в Ягодово беше казал, християните са като една чаша мляко. Отдолу вика на утайката са католиците, после православни, после баптисти, после методисти, после адвентисти и каймака сме ние 50-ти. И на вратата брат Иван от Джерман, му каза брат Зарев, ако дойде Исус сега се ра джостерица, вика, и почне от талбона и да ти издрънка, вика, нали ще знаеш за какво те ударя? Защото ако и мен ме удари, аз ще знам за какво ме ударя. И ако удари всеки един от нас, ще знам и защо ни ударя. Така че ни един от нас не може да га, аз съм невинен. Нема невинен. Всички сме грешни. До един. Всички сме грешни. И благодарение на Него, Той ни дава и желание да се молим. Но тук искам да още Димчо ме подсети, да внимаваме как искам. Защото, когато се молихме за трима тежко болни и се молихме за тия хора, и аз чух на сън, никога, никога, никога не се молете с подобни молитви. Господи, прибери си ме. Господи, прибери я. Господи, прибери ме. Не се молете с такива молитви. Знаете ли какво означават тия молитви? Господи, убий ме. Господи, убий я. Господи, убий ме. Това означава. За съжаление, ние сме свидетели на много хора, които ние се молим и изцелени, те се молят, Господи, прибери се. Разбирате? Така че трябва да внимаваме какво искам. Прибери се. Защо е така? Защото Исус казва. Дявола идва, за да излъже, да убие и да погуби. Аз дойдох, за да ви донеса живот. И то живот в изобилие. Живот ви носа. Не смърт. Не смърт. Освен това, не бива ние да учиме Господ кога да ни вземе. Той знае кога. Той си знае кога. Той знае кога да ни извика и кога да ни вземе и да му казваме, прибери се ми, Господи, сега искам, не искам повече да умра, т.е. не искам повече да живея, искам да умра, нема да умираш. Имаш още работа. Имаш още работа. И така да не роптаеме и да не се съмняваме, защото съмнението оскърбява Бога. Съмнението оскърбява Бога. Какво искаме ние? Искаме Господ да ни се открие. Откри ни се, Господи, и тогава ще вярвам в Тебе. Докажи ми, че това, което си казал е вярно. То, ако ти го докаже, то тогава ти ще имаш знание, а то това не е вярно. Вярата е да вярваме в нещо, което не се вижда, което не го знаем. Ако вярваме в това, което го знаем, каква вяра? Това не е вяра, това е знание. Ние знаем, че като натиснем там дистанционното на телевизора, той ще почне да работи. Това е така, но един човек, който не е виждал телевизор, идва от джунглите и му казваш, е, тая кутия сега ще почне да работи. Пак може да ви разсмея, но моя котарак тук от едно известно време си е поставил задача да разбере защо телевизора говори. И наднича тук и души и после дръжте отдолу на шкафа, иска да му отворя дали има нещо отдолу. И аз му отварям, той души, гледа, после мине от другата страна, гледа го, бе, как може тази кутия да говори? Да. И да не може, не знае. Котарака не знае. И ние някои път сме такива. Как може Господ да направи това или онова? Ами може, прави го. Щом човеците правят, нали, много хора са се питали на времето, нали, как е възможно, че двамата пророци ще бъдат убити в Йерусалим и целият свят ще ги гледа. Как ще ги гледа?
Как ще ги гледа от другия край на земята? Еми чрез телевизията, ето ще ги убият там пред храма и целият свят ще ги гледа. Защо? Защото така Господ е дал на човека да може да снима, да вижда, да гледа, а Господ ни вижда и ни наблюдава и казва, за всяка празна дума ще отговаря. За всяка празна, да не говорим и за всяка лъжлива и за всяко лъжливо пророчество, което може да си го изговориш и да баламосваш хората и да успееш да ги излъжиш. Да успееш да ги излъжиш и след това ще отговаряш. И по-натам апостола им пише, че ще прати апостол Тимотей, за да ги насърчи, утеши, понеже помня вашето ранно усърдие, които искрено се грижихте, които искрено, толкова искрено да се грижи, няма, понеже нямам някого, тъй усърден да се грижи за вас. Т.е. Тимотей се е грижил много за филипяните. Нали знаете, че апостол Павел в това време е в затвора в Рим, когато пише това послание. И тук да обърнем внимание за това, което за мен и за вас се отнася. Какво търсим? Своето ли? Или това, което е Христово? Църквата ли? Или моето? Нали? Интереса, нали, да не ги говорим и тия светски, нали, приказки, или просперитета, това ли търсиме в църквата, или търсиме това, което е Христово, или търсиме да помогнем на брата, на сестрата, на болния, на страдащия, на умиращия, да може да им помогнем с каквото можем. Не, че ние помагаме, но Господ да им помага чрез нас. И говори за Тимотей, похвалява го, че той се грижи за апостол Павел, както син се грижи за баща си. Така се е грижил той за апостол Павел, който ще го изпрати отново, при така се надява, пак е уверен, че може и да го освободят и да могат да може да се видят отново. Но е чел за нужно да изпрати брат Епафродит, който е бил много болен, дори на умиране, и когато си спомням един брат пастир, се говорихме за изцеленията и той каза, те не са толкова важни, важно е спасението. Ето Епафродит, вика, беше болен на умиране и Бог не го изцери. Викам, не е верно, не е верно, Бог го изцери. Ето тук пише, че Бог му показа милост и цари го. Бил е болен, бил е на умиране, но Господ го е изцерил. И затова, както е Епафродит, Господ е изцерил, така ние трябва да се молим за тия, които са на умиране, Господ да ги изцери. И ние имаме такива хора, които сега са на умиране. Нали, съпругата на брат Баталей, сестра Виолета Стоянова, други тежко болни, ние ще се молим и за тия болни, които са тежко болни, да им покаже Господ милост, да им покаже милост, да удължи живота им на тая земя. И когато е бил болен, Епафродит е скърбел много, че не може да се срещне тях, не може да ги види. Но Бог го помилва не само него, но и мене, защото да не се прибави скърб върху скръп. И така Господ да помилва тия наши брати и сестри, ние се радваме, тук имаме толкова хора, за които беха тежко болни. Васил Антуанет, неговата снаха Цветелина, нали, тя също беше тежко болна. Милчо, Алис и Пол, Галя, майка и дъщеря и мъжа и Илия, Йоланта, сега Илия, само да казаха, че има висока температура, не знам какво е, но може да се свали тая температура. И така, сестра Петка от Добрич, също беше много зле, но този ден ми се обади, какво правиш, как си, в градината съм, копая в градината, работи вече. Викам, щом си в градината си добре, а разбира се.
Мария, майката на Мариан от Белгия, разхожда се по улиците, беше много тежко болна. Сестра й беше тежко болна, сестра му на него беше болна. Момчил и Людмила, това са майката и брата на сестра Елия. И двамата са добре, беха много зле на командно дишане, сега са живи и здрави. Стойна, роднината на брат Петър, и тя е добре, и тя е излезнала от болница. Сестра Тина, която е излезнала от болницата и сега да се молим и за защита. Калинка, която също е била, знаете, чухте, нали, че много тежко изкарала тая болест. Не е могла да лежи освен по корем. Нали, белият дроп е бил засегнат горе високо, легли по гръб, веднага си задушава, настърли задушава, насам задушава и само по кореми могла да диша. И сега слава на Бога е по-добре и по-добре, благодариме, нали, и за Калинка, да се молим и за брат Янко, който е брат на сестра Ценка, майката на Боримира, или неговото семейство. Господ да го изцели и да го извади от това състояние. За тия хора ние благодариме на Бога, че им показа милост, както и на мен. Както и на мен. Аз бех, нали, от прокоплемония, задушавах се, не можех да дишам една нощ. Задушавам се, няма въздух. А е така. Нали? Имах и едно видение, от десната ми страна един череп се появи, аз се обърнах. Дух на смърт в името на Исус, вън от дома ми. И ето ви, пред вас, какво направи Господ? Показа ви милост. Амин. Показа ви милост, да бъдат тук между вас. И Той ни показва милост и ние. Занапред трябва да се молим и за тия другите хора, за които ще се молим и сега. Нали, това е голям списък и за вас, и за мен, и за всички. Също ви моля и за сестра ми, и да се молите вашите лични молитви. За сестра Първолетка, за сестра Дягана, които имат проблеми с колената. Има и други хора с тия проблеми, не знам какво става тия колена. Сестра Гинка с колената. Сестра Маргарита, тя пък с стъпалата отдолу. Норчето също с стъпалата отдолу, но на Маргарита и Норчето краката им минахме. Почти са добре. Слава на Бога. Но ще се молим за брат Димчо, да се молим, защото кара дечица. Не дай си Боже да стане нещо, му е прилошало онзи ден. Не дай си Боже. Благодариме на Бога, че е било точно на светофара, на червен светофар и нещо му е прилошало и вика едно дете на 3 години, се откачало там, нали, те ги връзват на това. Той иде, вика при мен и вика, Чичо Димчо, вика, добре, че го видех. Не дай си Боже, натисна спирачката това дете да се удари, да се разбие. Абе, отговорна работа е. И да се молиме, Бог да му намери друга работа. Не е за това, за него. Не е за него тая работа. Това не е някой много спокоен с децата. Това не е лесно с тия дечица. Цел ден крещат, викат Господ да ги опази и за всички тия, които са тук, ще се моли. Така. И ще го изпрата при вас, казва Епафродит, за да го видите, нали, че Бог му е показал милост и да се насърчите. И вие, нали, да не ви се прибави скърб върху скърб на мен и на вас. И затова е добре, когато некой е изцерен, Бог му е показал милост той да влезе в църквата и да прослави Бог и да каже, бех болен, от тайта Бог ми показа милост. Ето ме сега жив и здрав. Благодаря на Бога. Благодариме на Бога, защото това е особено пък, ако некой е дал оброк пред Бога. Изцериме, Господи, и аз ще те прославя, нали? Чували сте, когато на човек му дойде такава мисъл, ще умреш? И аз го правя също. Няма да умра, но ще живея и ще разказвам делата Господа. А това е оброк. Това е обещание. И ако не го направим, Господ, ще се разгледат Божиите ангели.
И ние сме свидетели за едно дете, момиче, ученичка 9-ти клас, което се разболя от една болест. Нали, много пъти съм го казвал. Не се 22-ма професори се събраха на консулт и казаха, ако има изцерен човек от тая болест някъде, или някакво лекарство, или пилка, или нали, клиника, ще го изпратим и там, но няма човек изцерен от тая болест. И това ми казва бабата на това момиче вътре в храм паметник Александър Невски. И аз си казвам, в медицинската практика наистина може да няма изцерен човек от тая болест. Но Господната има. Тя трепна така и вика, кой ще да каже? Искам да кажа, че за Бога всичко е възможно. За Бога е възможно. Невъзможното за медицината, за Бога е възможно, защото за Него всичко е възможно. Може да дойде. Може. Ще дойде. Поговорих с тях. А тя там в храма каза, ако Господ го изцери, ще отиде на всички тия професори и ще им каже, благодаря ви за грижа. Погрижихте. Но искам да ви кажа, че това дете, първото изцерено от тая болест, Господ го изцери. И се молихме на една дреха, занесаха дрехата в болницата, то от очите му течеха вода, тя, защо плаче Света? Бе, не плача баба, бе, тече вода от очите ми. И аз се попитах, Господ явно ме е накарал, като завърши средното си образование, какво ще кандидатваш? И то трепна така. Трепна. Погледна му, усмихна икономически. Вземи тази дреха, вярвай, помазане от Господа. Ние се молим, Господ ще ти изцери. И започва бързо изцеряване на това. И във ВМИ болницата правят някакъв банкет ли, че в световната медицинска практика е изцерен човек от тая болест. И тя се прибира вкъщи, завършва си средно образование, кандидатва, завършва икономическия, става на 30 години, 29 или 30 години и се разболява от бъбречна недостатъчност. И тогава един брат, Цецо, за който се молихме, някой от вас може да го помни, брат Цецо, сънува сън, иди вземи Петър Велев, идете в дома на Светлана. И той ме пита, какво да правим, нали и серен, нали и здрав? Не знам, бе, брат. Отиваме, приеха ни хората, кухнята, служиха ни там нещо, капенци да ни почерпат, нека сладкиш. И той нищо не знае за това обещание. И той пита бащата, Викторе, има ли Бог? Има. Верен ли? Верен. Станке, има ли Бог? Има. Верен ли? Верен, нали? Дъщеря ви е здрава. Забрана, има ли Бог? Има. И той верен ли е? Верен. Обаче той иска и ние да сме верни. И ако сте дали неко обещание, нека поброк пред Бог, изпълнете го, защото той, така пише в притчите, неразумен човек прави прибързан оброк и после не го изпълнява и разгневява Божия ангел. Изпълнете го, аз тогава. О, сестро, помниш ли ти там в храма, Свети Александър Невски, какво каза, ако Бог изцери внучката ти, какво ще направиш? Затова сега взимай една кутия бомбони, един букет цветя, отивай най-на кой го е казал това, в световната медицина. Ами, а професора Струк, той е еврей, още по-хубаво. Отиваш при еврейна и му казваш, докторе, професоре, благодаря на Бога за вашите грижи. Искам да ти кажа, че моята внучка, вие се грижихте, но тя оздравя благодарение на Божията милост в името на Исус. Иди и го кажи, но тя не отива. Иди и го кажи, бе жена. Обаждам се по телефон. Ходи ли професор да му кажеш? Ами, повикали я там в клуба на партията.
Да. И я мъмрили и казали какво сте се разбърборали, какво сте, какъв е тоя шум за вашата внучка, какво толкова е станало, какво толкова е станало. Ако е за техните внучета, ще ги питам какво е станало. И тя, и още нещичко, нали, тя каза, подариха ли някаква сума, купихме си нова кола, нали, и тя не смее да... Абе, иди бе, сестро, ти си пенсионерка, бе, нищо не мога ти направи, ти кажи до той еврей. Оп! Научих, че еврейна е починал. А трябваше да отиде да му каже, да си замисли, да може да се покаже човек. Завършва се болестта. И тогава се молиме, пак в дето сме сега, в тая Грешанската църква, в този салон, и се дава на брат Янко, който е сега е болен от коронавирус, едно видение и на една сестра, която дойде при мен и каза, искам да ти го кажа така много. Да не се казва при църквата. Каза ми се, вика брат Петре, майката и дъщерята да напуснат партията и тогава ще изцеля втори път дъщеря. Много ми беше трудно. Тоест бабата и майката на Домич. Бащата не е член на партията. Да напуснат партията и тогава ще. А защо тя не е отишла за свидетел? Защото партията са извикали и са и наредили. Какъв е тошо? Какво говорите? Какъв е тошо? И аз отивам, казвам им. Те мислиха и накрая ми казват, нашия живот е преминал, нашата младост и нашия живот е преминал с тая партия и ние не можем да се откажем от нея. Не можем да се откажем от партия. Съкровището, където е съкровището, там е сърце. Ама след това аз ви казвам, че детето няма да бъде изцелено, ако вие не се е. Бог поставили едно условие, той държи на условие. Няма да мине. Разбирате ли? А живота ви, ако нещо е поставил Бог и не го направите, няма, да, няма как да става. Той няма да се пазари с хора. И аз си тръгвам. И на момичето му става много лошо и казва на майка, настигни, чичо, пешо и му кажи, отричам се от тая партия, защото усещам, че сините ме напускат и ще умра. Обаче тя не ме настигна, не ми се обади след два дена. Светла умира и тя пред зиналия гроб нарад. За какво ми е сега този живот? Защо ви казвам това? Не се впрягайте в партийни духове. Не се впрягайте в църковни духове. Защото някои казват такива религиозни духове. Няма религиозни духа. Трябва да знаете истина. Религия означава връзка с Бога. Ели бившия папа казваше еднаквост с Бога. Това е религия. А не церемонии или някакви обради. Защото има обради, които насърчават вярата на хората. Но има и езически неща, които може да са мъкнати вътре в и хората да... На този празник се прави това, на оня празник се еди какво си се яде. На Тодоров ден се има надбегване с коне. Но нищо, нека има, но това го няма в Библията. А ако имате коне, надбегвайте се. Но нищо страшно, нали? Но не считайте, че това трябва да го изпълнявате. Но религия означава еднаквост с Бога. Най-религиозният живял на земята човек е Исус. Амин. Винаги той беше едно с Бог. Той беше едно с Бог от тези. И затова бегайте от тия партия. Не се увлечете, защото ще почнете да лъжете. Искате, не искате, ще бъде, ще почнете да лъжете. Партийният секретар ви каза, това ще кажеш? Моя Войчо беше партийният секретар на вагоностроителния завод. И го викат в градския комитет на партията и казват, па, Георги, ти трябва да кажеш, станало някаква аварията. Ти трябва да кажеш, че ти си виновен.
Чакай бе, аз не съм виновен, защото аз ще кажа, че аз съм виновен. Е, какво искаш, партията ли да е виновен? Какво искаш? Ще кажа, че ти си виновен. Абе, не мога да кажа, че аз съм виновен. Бе. Вие бе, съдете, правите какво искате, но аз ще кажа истина. Аз казвам истина. Това беше първото му сваляне от партийния пост. И второто беше, когато съдеха Трайчо Костов, пак се изказал там градския комитет и казал, абе, този човек, аз го познавам, нали, още преди 9-ти. Той много пъти си е рискувал живота. Рискувал си е живота да го хванат полицаите, да го разстрелят, да го убият заради тая партия. Защо сега ще го съдим, ще го бесим? Дайте да го осъдим на доживотен завод, живот, па тогава може да има някаква грешка. По-натам, както много често, както и стана, и тогава, айде, изфърлих го от партията, вън и ти си Трънчо Костовин. Разбирате ли какво става, когато влезеш в някаква партия? Трябва да лъжеш. Така. Искаш, не искаш, трябва да лъжеш. И не можеш да говориш истина. И един от... той е Владимиров, дето ми казваше, защо? Защо не искаш да влезеш вика в партията? Предлагат ми да ме направят член на партия. Първо аз му казвам, защото не искам да лъжа. Аз искам да говоря истината, а писано е, че който говори истината ще бъде преследван. И затова вие ме гоните сега, защото аз ви говоря истината. И той казва, коя е истина? Викам, има само една истина. Не може да има хиляда истина. А, вика, не съм съгласен. Пешко, вика. Пешко, не съм съгласен. Има много истини. Например, има партийна истина. Вика, а партийната истина си е жива лъжа. Как смее да говориш така? Как смее да говориш? Партийната истина. Имало партийна. Единствената истина е тая, която Господ е казал. Това е така. А вие правете какво искате. И затова ви моля, внимавайте с тия партии, защото без да се усетиш, ще почнеш да говориш нещо, което си ти се представя, че е така, но то не е така. А и знаем, че без да осъждаме никого, без да ги съдиме, нали, с нощи го гледам, Слави Трифонов го показаха, подпухнал тук, очите му почернели. Той е много болен изглежда този човек. И ми е жал за него. И той е българ. И утре може да умре. И ако почне да лъже, почне да лъже по телевизията и ще го шамаросе. Той сега е такова състояние, че трябва да... Той до сега, който е лъгал, вероятно има да се покаява. А, има за покаяние. Еми, време е да се, да се казва... Той беше болен от коронавирус. Затова сигурно е подпухнал. Еми болен е, то се личи, че е болен човек, е болен. Тук е такива той големи. Той не може да си седи на краката, те. Той винаги е седнал. Да стои, искаш. Да си стои, да. И така, уважавайте, почитайте тия, които заради Христовото дело са били на умиране. Които за Христовото дело са страдали. Които и да са. Макар и да се съгрешавали. Ето аз ви казвам, аз не съм съгласен с много работи с покойния Христо Количев, нали, той е брат на Димитър Количев. А те и двамата имаха противоречие. Както за хляба, че е бил квасен. Не може да е квасен, защото ако Исус е ял квасен хляб, той не е еврей. Тя може православната църква или коя е друга църква да са решили след неговото възкресение да се провери това, но Исус не може да яде квасен хлеб. Защо има 10 места е записано, който яде квасен хлеб да бъде изтребен. А Исус казва, не съм дошъл да наруша закона, а какво? Да го изпълни. Да го изпълни. Кажи. Имат смущение голямо тие, които напъват за квасния хляб, да, заради това, че разказа върви преди залавянето и разпятието. И Пасха е в събота, тъй като го залавят в сряда или четвъртък, най-вероятно в сряда,
След това го развеждат, нали, така, в петък е разпятието, обаче Пасха е в събота. Безквасните хлябове, празника на безквасните 7 дни е от събота нататък. И поради тая причина се подвеждат хората, мислейки си, че това се случва седмицата преди Пасха в някои от тия вече. Обаче това не е така. Защото там се говори, най-вероятно това е миналата година, събитие, в което се говори много ясно. Настанаха битите на безквасници. Толкова е ясно. Но защо евангелистите го слагат там? Защото тази вечеря, в която става началото на причастяването, началото на това кръвта и плътта Божия да я приемат християните, е свързана с точно следващите събития. И затова е представено по този начин. Но не е в тази седмица. И оттам идва объркването. Няма как да бъде в тази седмица. Защо? Ами защото не може Пасха да е преди Пасха. Няма как да е преди събота Пасха. А те са вече в Пасха, в времето, в което Господ им разказва, срещат се, той им показва кръвта, показва им тялото и казва яще, пийте и така нататък. И тогава са безквасни хлябове. Съвсем категорично. Сега, тук се спава, нали, този празник, който ми каза, той ми цитираше, наближаваше празника на безквасните хлябове. И тогава, вика, Исус е услужил Пасхата. Наближаваше. Е, как ще услужи Пасха преди Пасха? Наближаваше. Ама по-надолу, Пасха преди Пасха. Ама в седмия, чакай бе, брат, ама седмия стих каза, и настана деня на безквасниците, когато трябваше да се заколи пасхалното агне. Когато се коли пасхалното агне, от този ден, когато се коли, се яде безквасен хляб. Не може в този ден, когато се коли агнето, да се яде. Освен това, в същия ден то трябва да се опече и до сутринта трябва да бъде изяден. Да. Нали, кост негова да не се изтруши и така нататък. И тогава, ако цели Израел ядат безквасни хлябове, как тогава и той прати Йоан и Петър, като им рече, идете, пригответе ми Пасхата. Да. Е, как ще я приготвят, като никъде не има квасен хляб? Да. Как ще я приготвят с квасен хляб? Ама ние с тебе, вика, не мога да се разберем. Ама няма какво да се разбираме, то тук го пише. Ама Йоан казва друго. А какво казва Йоан? Не може да кажа. Йоан казва също, каквото казва и Матей, каквото казва и Марка, каквото казва и Лука. Настанах, ето тук. Аз съм ги подчертал. Настанаха дните на безквасните хлябове. И второто нещо, което е истината, нали, този човек е страдал за Христа, бил е в затвора, преследвали са го, може да са го били, може и всичко. Тия хора ще ги почитаме, но не мога да си съгласа с него, че Дева Мария е родила още синове и дъщери. Абсурд! Кой ще да е? Папа, патриарх! Кой ще да е? Професор, не знам кой си, големия българин, който бил патриарх на Русия на времето, нали? И Лена, той... Киприан. Киприан. Той също казал. Не е казал. Та много често си измислят така. Да, си измислят разни работи, използват имена на някой. Викам, ако го е казал, това си е негова работа. Но аз ще го почитам, защото той е бил патриарх на България и така нататък. Но аз се съгласа с нещо, което тук в Библията го няма. И това не е малък грях да се изобачава и да се кули Света Богородица, си тя родила още 5 дъщери и още 4. Откъде ги па изброиха 5 дъщери? Къде го намериха в Библията, че са 5? Защото днес... Чакайте, не сбъркам. Днес майче се празнува единия Симеон.
Един от така наречените братя. Я пак ти за него да пише по път днеска. Ама не е правилно. Значи, не е правилно. Не е по път, а е по юрисдикция. Не е по плът, няма как да е. Пише ли го по плът? Днеска го четох в православната църква, пише го по плът. По плът? Да, така съм. Не. Това с много обяснение, че се води, че е така, ама не е брат. Не е така, ама не е брат. Почни го да видим. Да. Много обичате такива приказки, така да ги обяснат и да е сложно. Няма как да е по плът, защото племениците на Исус Христос заради Йосиф, те не са по друг начин племеници, но поради това, че Йосиф му се води юридически баща, за да оцелее и той, и майката, Света Богородица, тези момчета, които са родени от втората Мария, т.е. една Мария, която му е съпруга. А тази е дъщеря. Тя е дъщеря на Мария Клеопова. Мария Алфеева е дъщеря на Мария Клеопова. Точно така. Мария Клеопова е съпруга на Йосиф по левиратен брак. Да. Защото Клеопа му е брат. Клеопа му е брат. Така. Родената Мария се оженва за Алфей. Родена дъщеря на Мария Клеопова се оженва за Алфей. И вие знаете, и като прочетете, ще видите Яков Алфеев. Нали? Защото те се споменават Яков Заведеев и Яков Алфеев от 12-те. Сега, Симеон обаче не се явява от 12-те, но наречен брат по плът, го пише тук, наречен брат по плът, е бил сродник на Исус Христос, а не негов брат. Що го пишете тогава, наречен бе хора? Не е негов брат в прекия смисъл на думата. Той е син на син, тук е внук, всъщност на Клеопа, брата на Йосиф обручник и брат на Свети, и в едно изречение, като се сложат брат и брат, и брат на Свети апостол Яков. Самия Симеон е брат на Яков, ние го виждаме това от посланията на Яков и на Юда. Там се затваря кръгчето за четиримата. Аз съм брат пък на Яков. Йосия не се коментира там. И нататък какво се говори? След възнесението на Исус Христос, Симеон проповядва Евангелието в Юдея. През 62-та и 63-та неговия брат, Йерусалимския епископ Якоб, бива убит в камъни, с камъни. Сега тук е въпрос, нали, тия Яков, кой е Яков точно, но дори и така да бъде. А коя година е убит? 62-та и 3-та Яков. Така е? 63-та някак. Някъде пише, че тогава е бил на 66 години. Да, по-голям. 4 години е бил по-голем от Исус. Как ще му е брат? И как? Няма как да му е брат. Да. Няма как. Тия всичките, не бих казвал точно кой на колко години е бил, но са по-големи от Исус Христос. Всичките са по-големи от Исус Христос. Макар че му се явяват племеници, това е поради причината, че родителите... Майката на Дева Мария в дълбока старост. Те и двамата са били много възрастни, когато се ражда тя. Да. Поради тая причина има голяма разлика между... Но независимо от това, вие знаете, понякога сте виждали такива разлики в годините. Някой вика Войчо... На някое детенце, което е малко, обаче то му се пада Войчо, нали? Няма как. Когато Ерусалимския епископ Яков бил убит с... Тук пише с камъни, а пък ние четем на другото място, че с меч Ирод го убива, отсича му глава. На негово място ерусалимските християни избират Симеон, самия той. Симеон. На негово място е. Значи той става ерусалимски епископ. Според древното предание това е история. Нали? Управлява ерусалимската църква повече от 40 години,
През време на юдейската война, която завършва с разрушаването на Йерусалим и храма от Веспасиан и после от Тит, около 70-та, Симеон заминава с други християни в град Пел, който се намира на, отвъд река Йордан, на изток, и е бил подвластен все пак там, на това място, от Ирод Агрипа II. След това пак се връща в Йерусалим и управлява църквата до смъртта си. А това, което е интересно, това, което е интересно, тук се говори за римляните, които са търсили да преследват потомците на Давидовия род, да не би някой да организира ново царство. Довеждат Симеон при царския наместник Атика, римски. Римляните се опитали да го принудят да се отрече от вярата си в Христос, като употребили отначало съвети, после заплахи и после мъчения. Тогава Симеон бил на около 120 години. Значи той 40 години е 40 и нещо, вероятно. 60 и някоя, значи той е пак някъде около Яков, ама със сигурност има разлика от годините. Може да е бил по-голям този. Симеон може да е бил по-голям. Защото, да, около, сега няма да е точно, ама около. Защо? Той умира, така е, по-голяма. Той умира в 107 година. В 107, около 120 годишни. Около 120. Така. И той е по-голям от Исус Христос с поне 20 години. 107 година, с 20 години. Раждане на Исус. Да. А той умира на 120 години. Да. 20 години е по-голем от Исус. И как ще му е брат? Няма как. Какво да правим? Сега тия дойде тая ерес от Америка и аз викам, с тая ерес понамразих тия американци и според и постоянно говорим. И понеже аз като намраза некоя нация, Бог ме прати там малко да поживея, вика, може би ще ходят в Америка сега, да може да ги уважавам и да ги обичам, че те, това не са американците, това са отделни човеци, за мен тия хора са конспиратори. Да. И Боже, той не е прост човек, той е професор, той е не знам какъв там, има даже университет ли има там в Америка и да говори, ето и братята му не вярва към него, ето виждате ли, че Исус е имал брат. Не може ли? Виждате ли? Как да видим? И затова пак да ги има неща, тук Куличев казва, Димитър Куличев казва, пресявайте. Пресявайте ве, всеки книги, като вижте нещо, че не е верно, не се не верите, пресявайте и Господи това не го приема. Махам го. Обаче има неща, това вече става ерет. Когато се опитват да го налагат, получени, става ерет. Една година. Да кажем, Господи, аз това не го приема. Като нали срещнахме такава пастирка в Пазарджик, нали дошла е в Канада, не, аз съм твърдо убедена, че дева ме родила 5 същери и 5 сирове. И нали си замината? Тя даже ги изброила. Викам, ти откъде знаеш са били пет? Къде го пише, че са пет същите? Ти проповядаш ерет. Какво? Аз да съм еретичка? Към такава си се. Съжалявам, но си еретичка. И тия хора, където бех от тях и казах, ако ходите там, попадате под осветление. Защото това е друго учение. Може да е малко учение, но е друго. Което не е верно. И апостол казва, а който ви проповядва нещо по-добре от това благовестие да бъде анатем. И ти попадаш под проклятие. И затова не ме интересува кой го е казал, кой го е казал от 9, какво беше 9 акалчета, не се. Да, може би го казват, че това са братали и
събратели. И Господ го доказва постоянно. Ето за тия години. Умрял на 120 години, в 107 година. Той 15 години по-възрастен, както той е брат, да. Като Исус е първороден. И Яков не може, и Симеон не може. А пък от друга страна, апостол Юда казва, аз съм брат на Яков. Що не казва брат Христов? А не казва. Сега искам да ви кажа, молете се, моля ви си за Спаска Панчева, много е зле. Може би знаете, тя беше директорка на библейска лика. Много е закъсала. Тя дойде да му ма. Вика, брат Петре, нека е нападна лека дух и ми казва, брат, да скачам от прозора. А викам, как ще скача от прозора? Ти знаеш какво е самоубийство. Самоубийството, затваря си вратата сама за небесното царство. Не може самоубийците. И я питам, Паске, тук имам на библейски лига един нов завет. Знаеш ли какво пише там? Че апостол Юда и апостол Яков са братя на Исус Христос. И викам, кой ти каза, че апостол Юда е брат на Исус Христос? Ами, защото той каза, че е брат на апостол Яков. А нали апостол Яков вика е брат на Исус? И що каза, че е на апостол Яков, значи Юда е брат на Исус. Той е брат на Яков, ама нито Яков е брат на Исус, нито Юда. Защо ти го писала? Откъде го взема? От коя Библия? От коя Библия? От кой Нов Завет? Къде го написа там? Разбирате ли, че не е безобидна тая работа? И сега момента тя е много зле. Много е зле, правили си операция на черепа или не знам какво. Томи Кракове ми каза, молете си за Спаска, много е зле. Не го казвам, че я проклинаме или че нещо тя ми е давала, Нови Завети давала ми. Библии, раздавали сме ги, обаче ти на Нови Завети и виждате какво пише. Бог да й покаже милост. Бог да й покаже милост. Говорили сме си за Бога, бехме по родопите заедно с нея. Нали, там из родопите ходихме по някои тия милички там, родопчани. Малко знаят, обаче това, което го знаят на практика. На практика го знам. И да на практика християни, които са християни. Амин. Като е чист. И сега ще молим за нея милост Господа. Дано. Дано да каже. Дали да каже. Направи. Съжалявам. Но ако е гледнала някаква партия и тази партия налага да го напише това, няма как да ни кажеш, защото партия Добре, има ли някой по прочетеното слово да каже нещо, да го добави, да допълни, кажи. Понеже тук единомислието, така някой ще каже, ти имаш такова, ти имаш друго мнение. А, какво значи единомислие? Знаете, че така има някакви такива нагласи. Искам да го свържа. То всъщност е свързано. Имате, вие трябва да имате същите мисли, каквито е имал Христос. Единомислие и единодушие чрез духа и чрез мислите на Христос. За това става дума. Ако сме Христови, не може да сме разномислени в противоречие. В противоречие. Не може да сме в противоречие. Еми това, което е казал Исус, това е истина. Това, което пише тук в тази Библия, това е истината. Ние не може да се отклонява. Ама не се знае кой я е превеждал, сега са който ми казаха там за брат Панталей. Чел некъде, че Марка, 16 глава, от 17 стих, гоненало в Библията, а били го прибавили гърците. Там, нали, знаете, идете по целия свят, да. И пропадате Евангелието, който повярва и се кръсти, ще бъде спасен. И тия знамения или личби, зависи в някои преводи, ще следват повярва. Това го няма. Викам, как ти го няма, бе, пати? А това, защо е вярваш на тия писатели? Дали го има тук в Библия? Гърците са го правили. Дали са го гърците прибавили? Те, дали,
Той няма само гърци на тази планета, бе. Има германци, американци, французи, евреи, нали, християни и евреи. Кой ще търпа те това да го прибавят? От 16 стих нататък, нали? Да. Който повярваш и се кръсти, ще бъде спасен. От който не повярваш, ще бъде осъден. А повярвалите ще ги предупреждават тия личби. И тия сега, които го проповядват, това казват, а който си спаси, може да бъде кръстен. Аз за това да го махнат, или може да се махне. Уважаваме ги, нали, аз имам приятели в Баптистката църква, нали, молим се за сестра Радка, знаете ли как ти е посрещала на времето? От църквата отиваме от тях, тя е приготвила трапезата, 5-6 души, молим се, пееме, хвалиме Бога, до сред нощи. Тая жена сега е на 95 години и как да не я почитам, как да не я обичам. Но сега техни, нейните учители, пастири, ако говорят, че това е прибавено, абе, съжалявам, няма да съгласа с те. Но тия наши братя от Баптистката църква, ще си ги обичам и си ги уважавам. Но за съжаление, ето, един от пастирите на Тимитини беше там, под горски, страдал е, биха го за това, че са повярвали младежи на време. Биха, защото комунистите много ги дразнеше това деце, дете или младеж на Бога. Да. Стари тази да забавите не ги интересува. Прибиха го двойка. Сина му не е кръстен. Той е на Димчо, не знам Светлин, дали познаваш ли го? Подгорски. Не. Да, Подгорски го знам. Да. Добре. Не е кръстен. Не. И си пуши това курите и си пива и виждате какво става сина на пастир. Не, той трябва да повярва, да тогава да бъде кръстен. Няма такова нещо. Има послание. Има послание на Вселенски завой. Който проповядва да не се кръщават деца, да бъде анатема. Това не съм го аз направил. То Вселенски събор са събрали епископите и са решили, понеже имало препирни да се кръщават ни деца, да не се ли кръщават, и те са решили. Който проповядва, може да не си кръстиш детето, това имаш свободна воля. Но не имаш право да го проповядваш. Да. Деца да не се кръщават. И затова аз ви казвам, понеже си запънах за тия неща, и сънувах сън, че върва и тичам по една пътека и срещу най тичат много деца, маленьки такива, бели дрешки тичат и Петър Веле, Петър Веле, Петър Веле. Сигурно тия деца, които сега казвам на хората, които ще се кръстат на евангелски християни и ще повярват на това, което им казвам, че който проповядва да не се кръщават деца, а анатема да бъде и е под анатема, ще се стреснат и ще почнат да си кръщават децата, защото децата, казва ви го от опит, бехме с Пламен и Димчо в Писара, на 50-та църква и се молят за две дечица и помазание, и радост, и сила ме изпълва. Едно, второ, третото, моля се за трето дете. Оп, студенина, край. И четвърто, пак студенина. И аз ги питам родители. Това дете е кръстено ли? Да. Това е кръстено ли? Да. Другото е, това дете не е кръстено. Не. И това не е кръстено. Разбирате? Помазание върху кръстеното. Помазание върху... Няма помазание върху не кръстено. Няма. Родителите са християни. В 50-та са. И тия са християни. Ти обаче са и кръстени. И помазанието е върху тях. А благодата се оттегли. И защо не ги кръщавате? Защото пастир ви каза, че трябва да се спасат. Това ще се спасат. Казвам тия неща, от опит го казвам, с пълната отговорност, че съм го изживял. Изживял съм тая радост за тия дечица, които са кръстени. И тая скръп за тия деца, които не са кръстени. Скръп! И така, да се молиме. Няма да ги чета отделно, а направо ще се молим да купам.
за сестра Гинка и за Мирослав, той се обажда. Ще има ли за Мирослав? Ами, болките основно с тия, които усеща, нали? Болки. Той взима и такова обезболяващо нощно време. Ага. А болки ба, какво става сега с майката? Успехте ли да си говорите? Говорихме си половин час. И казали му там, имаше нещо за него? Да, да, за самолета. Беше последното видение, му го казах, но го и насърчих. Да не се безпокои, да се моли и да вярва, че ще бъде изцелен. Как се казва? Но да не прекалява с болко успокояващи, защото и с тях се привиква. Добре. Се моли за това дете. Питаме и за папата да ти ги оглядял с кръста ви. Беше страна. За Павел и Тюд. Той показва кръста на страданието. Тия лекарства, които днешно си имаш, ще ми се по-добре. Бяха се подобрели, сега пак не са. Не знам дали тия лекарства, които за депресия да не са. Ами не мога да ти кажа сега, те лекарите преценяват. Мога? Също пишат, като показания на лекарства за депресията, че дават мисли за самоубийство. Мисли за самоубийство? Да. Да се молите нали, и за мен. Това са лекарства за, от депресия. Защо от тия лекарства ще дойде мисля за самоубийство? Не мога да ти кажа, но има противопоказания такива. А, противопоказания. Да. И сега, да директно ти казвам, мислите за самоубийство идват от демона, не от лекарства. Така е. Не можеш да пиеш някакви лекарства за бъбрика и да ти дойде. Не, не за бъбрика, за депресията. А, за депресията. Точно депресия. Както и лекарствата за срещу депресия или от този характер няма да изгонят нито един дял. Нито един дял. Точно да. Така. Нема. И да го пиеш и да няма да стане. Това само потиска. Трябва да си наясно, че те атакува такъв демон. И после още. И трябва да се молиме. Той е демон на самоубийство, да го гоним от тебе. Остави ги лекарствата на страни. Те нито ще ти изсърят, нито ще ти помогнат. Дали? Но ти си решаваш, аз не мога да ти кажа, няма да взимаш лекарства. Защото много противопоказания има, едно за бъбриците. Ама виж сега, аз като ми дават някакво лекарство и като взема да... Друго си взема това, обясненията е един такъв. Ами да. И отново това врежда, това е и какво прави. Противопоказанията са повече, отколкото пълни. Нещо помага нещо, помага. Помага Господ, да се молиме на Господ. Добре. Именно, и аз това ви може да се... Добре, добре. И също да мога ли да прославя Бога за... За коронавируса, че бях, да, то беше преди няколко месеца и сега ми, че не прославих тогава Бога, че бях и аз тежко болна и Бог ме избави. Еми добре, ето да. Сега имаш възможност. Да, именно, това искам да кажа. Баба на Бога, то Господ беше още ми избави от коронавируса. Добри, ноември. Аз да благодаря Бога на майка ми, защото се молихме преди две седмици. Тя сега вече в много така стабилно състояние. Няма опасност за живота. Няма опасност за живота и да. Очаква се скоро да я изпишат, но все още се разбърка нова ли от коронавирус. В смисъл, тя получи деменция от това от коронавирус и все още на момента или... Още има отражение. Но благодаря Бога, че как даже ни дам... Слава на Бога, жив Господ. Тя е здрава вече от коронавирус. И аз тук пак имам, ама ще се молим. Кажи се. От работа имам. Правилно място за живеене, защото имам проблеми. Място за живеене. И работа. Да. Господ да промисли. Добре, молим се. А, някаква дрешка. Да, дрешка, да. За кой това? За Валентин. За Валентин, брат. Този, който е с... от рак ли? Да, да. Рак. Да. Ти нали бе миналия път нещо... Бог и ти черните слава на Бога, обаче... Не мога да Господи, да. Слава да бъде името ти, събрани сме Твоето свято име. Вярваме, че ти посред нас. Желаеме да ходим в истината, да ходим в живота и да ходим в пътя, който ти си ни начертал чрез Твоето Евангелие. И да не се отклоняваме нито наляво, нито надясно,
за да имаме добър успех, където и да отидеме. Да, молим и те прости ни, каквото съгрешихме, да, с думи, мисли и дела. Алилуй. От малки дечица до този момент, волно и неволно, съзнателно и несъзнателно, Господи, прости ни, защото всеки ден съгрешаваме. Слава да бъде на името Ти. Молим и Те, Господи, ние прощаваме на всички човеци, които са съгрешавали против нас. Молим и Те и Ти да им простиш. Покажи Твоята милост. Господи, ето ние се намираме в тази седмица, когато са Твоите страдания, когато беше предаден, когато беше бит, разпитван, умря на кръста, но и възкръсна за нашето оправдание. Слава да бъде името Ти. Благодарим и Ти, Господи. Помогни ни с страх и трепет да стоим както в храма, така и по домовете си и да си спомнем за Твоите страдания. Амин. И се смири до кръст, смъртна заради нас, за да можеш да ни избавиш, да ни измъкнеш от тинята и от калта, да, и да ни представиш пред Твоя небесен Отец, за да бъдем заедно с Тебе, заедно с Твоите свети, заедно с Твоите ангели, през цялата вечност, и затова Те молим, помогни ни и опази ни, да опазиме вярата си до край. Ние разчитаме на Твоята милост и знаем от опит, че по благодат сме спасени. Okay. Сега Те молим за Твоята рабиня Вяра, която е в много дълго време от Търговище е в кома. Да, и затова Те молим да я изведеш от това състояние. Има 3-4 души, които беха в кома, Ти ги изведе на командно дишане и сега са добре. Благодарим и Ти за тях. Молим и Те за защита на брат Васил, на Мария и на Янка от Правец. Изцери ги, благослови ги и пази ги от всяко зло. Молим и Ти за пълното изцеление на брат Мариан от Велико Търново. Благодарим и Ти за подобрението. Ето той изповядва, че когато ни слуша и ние се молиме, и той се моли заедно с нас, усеща по краката си, че потича някакъв ток. Нека този ток да регенерира нервите и той да се изправи, да регенерира гръбначния стълб, той да се изправи и да бъде Твой свидетел. Молим и Ти също за Мариан от Добрич. Господи, помилвай го, благодарим и Ти. Върху него имаха атаки, имаше магиоснически атаки по време на служението му и той не може да изкара литургията си, а трябваше да се и да излиза навън. Сега благодарим и Ти, че изкарва цялото време. Молим и Ти за Любослав, чиято врата също била наплескана от магиоснически мърсоти. Защити Любослав и цери го и опази го от всякакво зло. Мило за Мирослав от Добрич, който е по-добре сега, благодарим и Ти, но Те молим и за пълно изцерение, той е бил на командно дичане. Молим и Ти за Мирослав в Германия. Господи, има болки в кръста, в таза. Молим и Те, махни тези болки, ако има някакво възпаление. Махни го, Душе Святи, в името на Исус, и цери го и помилвай го. Смили се и за Виолета Стоянова, благодарим и Ти, че въпреки с тази диагноза рак на панкреаса, тя се храни и дори увеличава храната. И това означава, че Ти действаш върху Виолета Стоянова и ще се прослави. Алилуя! Прослави се в живота и Господи и докторите да повярват. Благодарим и Ти за тия лекари, които са си казали, това е Твое решение, щом се отказваш от химиотерапия и лъчетерапия, Ти го решаваш, имаш това право. Молим и Те да я защитиш и да я изцериш и да се прославиш. Алилуя. Молим и Ти за парализираното от мултиплена склероза Антония, Господи, толкова много години тя е на пълна парализация. Моля Ти, дай пълно покаяние на мъжа и на дъщеря и на майка и майки се е покаяла, така чуваме, но дай пълна победа за този дом.
Молим ти за брат Александър от Горна Оряховица, нормализирай кръвното му и за харта в кръвта да се нормализира. Молим ти за сестра Цветанка, благодарим ти, ти цери ухото и дясното и ухо. Сега те молим и цери ставите, костите и гръбнаки. Милост за Николай, на сестра Цетка, за Явор, за Давид, сина на сестра Мария, за Цветелина и другата Цветелина, за Мартин, за Йонка, за Ели, за Цветозар, за Валентина, за Бойка. Моля те да ги да им уредиш, да им помогнеш да си намерят партньори и да създадат семейства, защото ти благоволяваш в това. Те да бъдат, да създадат християнски семейства. Молим те за сестра Мария, която се оплаква от демонични нападения. В дома й, очисти дома й, молим те за сестра Розалия и Кристина. Амин. Ето, днеска говорих с сестра Розалия. Дали казва е от Бога, дали е от врага, но казва причината да не бъде развързана и освободена Кристина. Е една книга, една книга, в която има хули против нашия Господ. Затова огледайте домовете си, брати и сестри. Молим те за норчето, за пълно изцеление на духа, душата и тялото й, за нормализиране на желязото. Господи, молим те за брат Минко, благодарим ти, че стъпалата на норчето отдолу беха изцерени вече, няма болки в стъпалата. Молим те за брат Нилко, Минко, Минко, от Троян, за пълно и царея на краката му. Молим ти за пълно и царея на краката на сестра Маргарита. Благослови и помилвай сестра Северина, Георги и Калоян от Пазарджик. Утвърждавай ги във вярата. Алелуя. Молим ти за сестра Ваня, бронхоплемония. Свири се за нея. Молим те за Гергана, болки в колената. Господи, тя започна да се възстановява. Вчера е носила една туба от 5 литра ли е с вода и колената пак са я заболяли. Молим те пълно и церение. Пълно и церение на Гергана. Също те молим и за Първолета, която също има малко подобрение на колената. Има още един брат, забравих името, който се молиме и за неговите колена. Господи, не знаеме каква е тая атака за колената на хората, но моля ти, цари ги, защото Валентина на, цвета, на Цветелина майка и много страда дълго време от тия болки в колената. Смири се на тях. Молим те за незрящите Теодора и Мариана. Молим те на тази дрешка, Господи, да я осветиш. За едно друго момиче, което... Даяна. Мариана. Даяна. Като Диана, само че е Даяна. Даяна. Да, не ти, а да. Даяна, която също е незраща, но има леки проблесъци, има някакви светлинки и ти си мощен да отвориш очите й и тя да прогледа и да прослави името ти. Амин. Да може да чете. Ти си създал по чуден начин очите на човека. Регенерирай всички органи на нейното тяло. Също те молим и за незраща, за Теодора. Регенерирай всички органи на очите и тя да прогледне и да прослави името ти. Алилуя! Също и за Мариана незрящата и за нея те молим. Молим ти за Димо, който е
демонично обладан и върши порази в Иста, че беше в Добрич. Смили се на този дом. Молим и ти за Иванка, болна от епилепсия, от Ахелой, Господи и Церия, нейната майка, баща и Войчо и всички са наши брати и сестри. Моля те за сестра Роси Ганева, за Елия, за Полина и други сестри, които имат проблеми с щитовидната жлеза. Молим те за Етел и Полина, Господи, благослови ги с дечица. Молим те за Наско, Десислава и техния син, Михаил и Цериго, те са в Германия, но ти си Бог отблизо и Бог отдалече, помилвай ги и Цериги, Господи. Молим те за сестра Виолета, за пълно и царение от коронавирус. Молим те за Емануил, Емануил, също от Добрич, и Цериго, Господи, и помилвай този младеж. Смири се и над родителите му, които са безработни. Молим те за моята сестра Ана, която е в болница, може би ще им правят операция. Не знаем, утре ще се реши този проблем. Молим те за Стефан, сина на сестра Калинка от Балчик, която внезапно почина и той е много притеснен, получил е високо кръвно сърцебиение. И това кръвно не се влияе от медикаменти, но ти можеш да го утешиш. Можеш, Господи, души святи, ти си утешителят, да му откриеш, да му покажеш, че неговата майчица е при тебе, че ти си я приел там и тя е благословена с вечен живот. Сега те молим и души святи в името на Господ Исус Христос. Да видиш от Тебето на главите ни до пръстите и петите ни и да ни изпълни с Твоята сила. Амин. Изпълни ни с силата си, души святи. Алелуя. И молим и Ти, и царявай, и премахвай главоболия, и царявай очи, и царявай уши, и царявай носоглътки, и царявай артерии, вени, и царявай сърца. Изцерявай панкреаси, изцерявай стомаси, черва, изцерявай бъбречи, изцерявай, Господи, черен дроб, бел дроб, жлъчки, изцерявай простати, изцери, молиме те, брат Крум, който наскоро е опериран от простатата и сега е много зле. Господи, смири се над брат Крум и изцери го. Изцери, брат Крум, Господи, и помилвай го. Слава да бъде нимито ти. Изцерявай и унищожавай товарни ракови образования. Изгарай ги, Господи, от телата ни. Слава да бъде нимито. Алилуя, слава да бъде нимито. Молим те, Господи, за сестра Теменушка, стопи и изгори всяка ракова клетка и тя да бъде съвършено изцелена. За Божия слава, Господи, помилвай я. Съвършено изцели сестра Виолета, изгори всяко раково образование от тялото, ако има разсейки, и прослави се и в нейния живот. Изцелявай кости, изцелявай стави. Изцели костите на сестра Гинка. Господи, слава да бъде нимето Ти, изцерявай кенетали, изцерявай мускули, жили, изцерявай кожа, изцерявай, молим Те, душевни заболявания, наречени психически от докторите, моля Те, изцерявай ги, молим Те, освети тази дреха, която бъде занесена на този болен човек, да напусне болестния дух, в името на Отца, Сина и Святия Дух и Той да бъде изцерен за слава Божия. Молим и Ти, сестра Бойка, Господи, изцери я и помилвай я, освободи от депресията, изцери съвършено бъбриците. Господи, помилвай ни, слава да бъде нимето Ти. Молим и Ти, Господи, сега всички заедно Те молим и за брат Панталей, изцери краката му. Моля Ти, изцери моите крака, вчера ходих много. Повече от колко трябва и вечерта краката ми гореха. Моля те, аз съм и на възраст, но ти си мощен да изцериш и краката ни.
и костите ни, и ставите ни, и гръбнака ни, и кръста ни, и царявай ни, Господи, молим ти за брат Иво, благослови го, помилвай го, разреши проблемите му, молим ти за сестра Цонка, за нейния дом, за всички наши брати и сестри, нашите родственици, помилвай ни, Господи, помилвай ни, сестра Крушка и нейния дом, помилвай я, брат Тодори, неговата дъщеря, брат Пачо и неговия дом, брат Светлин и неговия дом. Сега те молим и за брат Димчо, Господи. Ето той кара малки дечица с този автобус и вчера му е станало лошо, не знаем и това може да е нападение. Това може да е клетва магиостническа. Ние те молим и Димчо го бронирай срещу клетвите и заклинанията на магиостниците. Направи клетвите им нищожни, унищожи ги, Господи. Слава да бъде на името ти. И когато всички благославяш, благослови и мене грешника и ми дай, Господи, здраве и сили да продължавам да ти служа и ми дай ясно откровение. Какво означава търся командир на подводница? Моля ти, Господи, откри ми и откри на църквата каква е тая подводница. Слава да бъде името ти. Сега всички заедно искаме да ти се помолиме, Отче Свети и Праведни, с молитвата, с която ти си ни научил да се молиме, Исусе, и като се молиме да казваме. Отче наш, който си на небесата, да се святи Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежди в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Синът Божий, единородният, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Светаго и Дева Мария и стана човек и вероятна за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията, и се възнесе на небесата, и седи отдясно на Отца, и пак ще дойде със слава, да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И в Духа Светаго, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се познаваме и го славиме на равно с Отца и Сина и който е говорил чрез пророците, една света, вселенска и апостолска църква, изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Така, може да седнете, ако и по-откровения. От тази дреха тече кръв. Сашо, чуваш? Тече кръв от тази дреха. Какво означава? Какво може да означава? Тече кръв. Да, но да е поръсана с кръвта на Исус. Но да
за нема пак некаква кръвнина. Той да каже, Господи, ако моя род, дедо, прадедо, или некои са проляли невинна кръв, аз се отричам от дела. Не ви чорапки към него? Не. Не, не. Тие чорапките са на Иван. Това са за това обича, което ми издръжа. Да, да, добре. Искам да споделя две видения, които имах в неделя, когато бях на църква. По някое време, по време на служението, изказваме символа на вярата. И съвсем ясно, докато изричахме символа на вярата, виждам една конница в пълно бойно снаряжение, с шлемове, с щитове, с щикове, с всичко необходимо, в две редици върват конниците и е огромна армия. И ми се казва, това е Божията армия. Освен това се молих за всички, за нас, за всички християни. И виждам Исус Христос облечен в дълга бяла дреха. Държи в скута си едно момиченце, което също е облечено в бяла дреха. И така ми се дава, че трябва да бъдем като децата. И като децата да отиваме при Христос с чиста вяра и да повярваме, че Той може да ни помогне във всичко и всичко това, което поискаме в името на Христос, Той ще го изпълни. А сутринта имах видение за Пантелей, понеже ми сподели вчера, че има проблеми с краката и с нервите. И го виждам облечен като войник от армията на Наполеон. Да, гледал съм такива филми и така бяха облечени войниците на Наполеон. А пък за теменушка виждам, вали много силен дъжд. И тя върви по дъжда, облечена в светла дреха и се усмихва и се радва, така гледа небето отгоре и дъжда вали върху нея и вали, и вали, и това беше видението. И гледаше, има очистване. Така ми. Така за вяра, която е в кома, значи виждам една катеричка, която тича. Не знам какво ще рече, но е много жизнена. Така те катеричките бързо тичат и бързо се стрелкат и бягат. За незрящите виждам един фар. Такъв морски фар, който знаете, че се вижда на километри в морето, свети силно. За Вили Стоянова, значи 90-ти псалом може да си прочете. 90-ти псалом е много, много насърчителен. Така за този казах, за Валентин казах, че от дрехата тече кръв. За Димчо. Виждам един спрял бронетранспортьор. Оня ден имах бронетранспортьори за Йоана. Така че, ако вярват истински силно в Бога, Бог ще ги защити. Слава Богу, че нищо не е станало. Не е станал инцидент с рейса. Дай Боже, нищо да не се случва. Това да е било просто някакво предупреждение. За тебе, брат Петре, и това изпитание ще ти отмине. Тия болки, тия проблеми с крайниците ще ти отминат. Това е. Али малко се преуморих вчера,
отидах да си смена шофьорската книжка и толкова леви опашки. Километрични опашки. Висех 3 часа сигурно. И се оказа, че имам глоба от 50 лева. При негошево съм граничението е 60 км, аз съм минал с 70 или нещо. И са ме засекли тия в камери. А не са ви... Ама то трябва да излезе, в данъчна служба трябва да излезе. Ема да излезе, ама минал съм миналата година през септември там. И вика, не мога да ти дадеме шофьорска книжка, защото не си си платил глоба. И аз оттам отива и седмо района, а това седмо района казаха ми къде е горе-долу, от фирката на 111, нагоре, някакво имало там някакъв американски колеж. Ема това е зад школата Симеонов, милиционерското училище, да, нагоре. Малко след това. И то минаха 3 часа там или 4 и тук 2 часа и като се прибрах дома, краката ми горят, все едно са огън. И аз се сетих, нали, ето и природно лечение, ние ги отвърляме, обаче чел съм на времето, а той ми се каза това, когато бех много болен, когато бех отровен, сънувах сън, че хода по полето долу към Арти и виждам една голяма табела. И на табелата пише, ако искаш бързо да оздравееш, ходи често в планината, излиди често в планината и ходи под и с реката. И аз вземах един голем леген, напълних го със студена вода и почнах, реката няма да хода, а почна да хода и с това, да джапам из легена, поджапах и той огън изчезна. Но пак си чувствам немощ. Ама то си би от години. Те да, ама ако ме чуе, а ти ще си кажа, никакви години. Така че благодаря на Бога, по-добре съм. И ето сега, още не са ми дали книжката, ама казаха да след един месец до дозацията. Само месец. Да, възраст. Катажите, като ме спрат и питат, ма коя година се видя? Попиш, трече път. И караш. Ай, приятен път, приятен път. Ами на един мой познат, който е на твоята възраст, му дадаха увеличение 10 години на книжката. Слава Богу. Амин. Бог да ви благослови. Брати и сестри, искам да прослава Бога, защото като хода на църква и особено като съм идвала тук при вас, братето, и се обръщам към Господ и му казвам, Господи, ние жените сме тук, а къде са мъжете? И слава на Бога, вижте, сега мъжете станаха повече от мъжете, от жените. Слава на Бога! Аз имах предвид, къде са вярващите мъже. Намери ги Господи и ги доведи в църквата си. И слава на Бога, виждам напоследък се увеличиха мъжете. Благодаря на Панталей, аз като бех болен там, това проко племоните, и не можех да хода, и той ми каза, Панчо, ми каза така, както си лежиш, правиш така. Да, и аз го правя. Как беше? Първо на пръстите, а после и така. То е за мускулите. Като си седи човек и ги движи, това е ги пръстите. Това входи, Благодарим и на Бога. Некои друг има ли нещо от глобени? Ако мога да им помогна. Кажи, ела. Ай, тук заставай да може да се чува. В началото една жена, която е в кома. Вяра, да, Вяра, да. Такъв голям обектив на камера, но все едно камерата не работи, нещо такова вече. Какво нещо? Камера, таки където заснемат камера. Кинокамера. Самият обектив голям, но той някакси... Не работи. Сякаш не работи, да. Нещо не работи. За този Мариан, който
Германия. Говоря, Германия, Мариан. Германия и Мирослав. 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 Сякаш излиза от една улица в дясно, има светофар стоп, но от другата страна на знака има забранено влизане в тази улица. Не знам какво е това. Това е да не се отклонява ни наляво ни надясно, а да вървим в Евангелие. Да не се отклонява. Защото те го отклоняват тип билгари, терористи, не знам какви, и отидат на една страна. Да не се отклонява. Ние пак го кажи. На кръстовище? Помни, кръстовище сякаш от някаква глуха улица излиза. И, така е, излиза от глуха улица. И всъщност на тази улица от дясната страна имаше знак стоп, а от другата страна, пак на самия знак, на един и същи знак, от една страна стоп, от другата забранено влизане. Да. Някакво е такова, да я знам. Добре. Налево ли имам дясно? Всъщност, да. За една сестра, която с ушите имаше проблем, една от тези плочите, където магнитофон или едно време имаше, обаче с плочи, как се казва, не знам. Грамофон. Грамофон, да. Грамофон. И така върху с плоча, не знам кое, дали трябва по-често да по някакъв начин, защото аз по едно време, нали, като пускаш, плочва там не как трябва да си, по-често като се върти да, може той се оправи, не знам. За пак да подобно беше с Теодора. Не се молихме за тази другата Теодора и Павел, ще се помолим. За Теодора. Сякаш от тия пък старите едно време, където са прожектирали за кината. За сляпото момиче. Да, да. По кината. Самата камера, която прожектира се, но сякаш прескача ли, лентата ли нещо, не знам. Повредена камера. Като нещо има, може би има полъка или нещо, което... Ти кът на... Нали, да, на да излезнат това картините през нея. Ми... Има прекъс. Дори да бъде с някакви дефекти, може би ще се появи първоначално, как беше там она жена или момиче в Сапов или да, ето? Първо черно-бяло. Да. И след това... А и това момиче тук, Даяна ли беше, малко вижда, нали, Иванецето предложи, ми Господ да го развие това малко и това момиче да започва да си вижда. За Димчо един тромпет. Все едно някой срещу него или нещо на тромпет. Тромпет, да ви трябва да свири. Тромпет ли е или тръба, примерно, която дава сигнал? Е смисъл тромпет, който, нали... Той с тромпета. Да, нещо такова. Да, не го знам какво. За дрехата един такъв звънец като училищните, обаче не беше в училище, все едно, нали, съдиите, където казват на някой да мълчи или нещо такова. Да. Да, и се звъни с... Коя дреха те са две? За Сашо Барло или Сашо Петро. За Валентин. Да, за Валентин. А Кесен имаше и... Кестен? Да. Диве е кестен. Дървото или... Ами... Не, да. Самия кестен. Има и лекарства направени от него, той е прав. Има с него и се мажат краката. От какво? Кестен, диве е кестен, дето му казват костки. Здрави. Ти помага. Така Господ ти казал да беше и артен. Да. И тя си набрала кестени. И нощно време си принесе с тия кестени. И го свидетелства, нали? Да. Сега Бог го е дал. И сега вика, ето нема трит, нема нищо, кестените. Аз съм чул, че има нещо. Кестените ги събравят, като лъча и лъчва нещо. И Бог го е. Но Господ е който, слава на Бога. Слава на Бога.
билките и отгоре и се пише Библията там. Бог даде лечебни средства в корените, в тревите. Тревите. И Господ го е дал. Истина и ми. В лайката, ето, запалиш лайка, кашнаш гъргарица и се го прави. Така че не трябва да го хвърля. Искам да поставяме на Бог условие, не, не искам за сбилка, искам. Имаше един свидетелство, че в Александър Невски един мъж беше събрал народ там и каза: бех болен от рак на стомаха и умирах, бех станал 50 кг. И бехаме от писали, и аз, нали, казвам как да ме погребават, какво да правят, как. И извърсено, няма да умреш. Ще живее. Жена ти да бере от тия широките листа, репи, нали знаете, да, това, да реже от тия да вари, отвара, пие и ще се оправи. И оправи си. Лекарите, кой ти лекува, бе? Ами, репе я, бе. Кой репе, бе? Ма дай да слагаме на другите болни страха. Почнаха ми да слагат на другите, ама не се получава при те. Послушанието. Да. Бог кое? Дали ще послушаш да изпълниш това, което Господ ти казва? Да се умие в реката да се умие седем пъти. Та река ли ще ми се? Тя по-мътна. Послушанието, като изпълниш Божието откровение, ще ти изцели. Така е. Така че ако има някакво откровение за себе си, нещо за изцеление на едно, на бъбреци, на крака, на други, непременно го направи. Нема, не се лени. А го направи, защото Господ като вижда, ще го правиш. Али, иди и се уби в Силоа. Ако не беше отишъл, ако беше отишъл и не беше умил, пак нямаше да пробе. Нема да пробе. Нали, трябва да се изпълни това, което Господ каза. И като ти каже Господ, направи това, прави го без да философстваш. И не се съобразай с хората, защото един ще ти каже: а, какво ще го правиш, бе? Не. Един път, не бе, друго направи. Сега, извини, Ценка, имаше туморно образование в гениталите. И се молим, и аз виждам две големи зелки. И кажи да яде пресно зел. И тя каза: а, зелеше, шида, то беше септември. Отивам да си купа една количка дини и дините ще ме изцерат. И порасна тумора, стана като колко детска главичка. Абе, почне да яде зела, бе. Нема да я взела, ще ям дини. Наложи се операция, извадиха го и по едно време пристига едно съобщение там, не знам откъде беше, големо откритие. Американците открили, че в прясното зеле има някакви ензими, които убиват раковите клетки. Да. Тенке, я виж тук какво пише. Виж какво пише. Нема да я взела. Ви аз какво искаш? Да. Това си твой проблем. Твърдата глава. Да. Та сега, тия, които, то едва ли има човек без ракови клетки, но я ще взела и се не бойте, макар че Библията казва: слабия във вярата, яде само зеле. Зеленчук. Зеленчук, да. Ама е почула да мога, само зела я да е. Това е брак, брак. Да и зеленчука си има значение. Яш и зеленчук много. Сега професор е казал на сестра ми, имаш язбичка, но с диета се надяваме, че тая язбичка ще се махне. Но сестрата е казала сега, след обед, ами майче, вика, ще ти оперира. Майче ще ти оперира. Язвичката майче ще ти оперира. Какво турша? Кажи, ела напред, ако имаш някакво видение. Аз ще нямам видение. А, чакай още им. Сестра ти, какво чакаш? Държи на единствено глед в ръката. Да, слънчоглед и лале, което тък му да разцъхне. Същност, точно на разцъхне, вижда се, че е червено така, но нали преди да разцъхне. Първо, слънчогледа е най-умното растение, защото цел ден се върти към слънцето. Не обръща гръб на светлината, си здрави и си гледа към слънцето.
А лето пак е хубаво нещо, нали, че свете нещо добро, дай Боже да си да види без операция. Брат Петри, знаеш ли какво знам аз? Да. На една съседка от нас, тя излекува сина си с пчелен клей. Да си вземе сутрин по едно парченце клей, колкото грахово зърно или царевично зърно. За язвата. За язвата сутрин на гладно да се преглътне това нещо. Не знам, той е пчелен клей. Малко ют? Не. Не, не. Не, то убива той като... Замазва пчелите да не влизат. Антибиотик естествени убива... Дай Боже, дай Боже. Фитоцид. Фитоцид. От каквото е предизвикано. Залива язвата на този съсед, му се залява язвата. Да. И искам да кажа също за една гимнастика, понеже става дума и за краката, за една гимнастика и за кестените, дето стана. Дума, че майка ми спеше пък на кестени, имаше тук болки по ръцете, по рамената. И бяха и казали, набрала си кестени си беше и след като малко ги изсушат, да не са съвсем влажни, да посидат 10 дни на слънце и след това да се сложат. Еми, приемаме. Тя ги беше сложила в много дявол, посредата на едно дявол и под чаршафа. Изпеше на тях. И каза, че след една година, така, една зима спане, преди това не може да си дига ръцете. Много я болеха рамената, че така. И след това това е изцели. Вече можеш. Ами, Господ, аз обаче ви препоръчвам... Господ, да. Господ чрез кестени. Ви препоръчвам друго лекарство. Сестра Ксения, дали я познаваш? Да. Беше целата, рамените и стави беха така сковани от артрит. Да. Лекарите казали много късно, идвате. Физиотерапията вече вика инквизиция за мене. И... Я попитах нещо да се занимаваш с окултизъм, нещо с обяснявай, с астрология. О, да, вика, а ходеше на такива упражнения при йогите и там страшна инквизиция. Да, да. Имате ли, ние вика правиме хороскопи на хората и ги разнасяме по църквите. Викам, за това имаш тия проблеми. Сега може ли да изгориш хороскопите и тия книги астрологически, дето се ги натрупава, ще ги изгорави. Изгори ги на балкона, в един леген. И хората отгоре викат, какво става, пожар ли има тук? Нема пожар, не бойте се, успокойте. Изгори ги и нейната сестра вижда, дали сънува, че една ръка, бяла ръка, минава на Ксения по рамената така, тая ръка прави така, и после от главата надолу по гръбната. А целият гръбнак беше ошипен. И на другия ден тя става, а тя казваше, нали, Ксения, пред Бога ми говоря това, което съм чул, спеше така, на колена и така, вика, не мога да спа, ни така, ни така, ни по гръб, само е така. И Господ е и цири. Да. За съжаление обаче отива при архимандрит Серафим, какъв беше на Алексиев. Той там се изповядваха. И кой се моли за тебе? Петър Велев. Петър Велев? Не го поздравяй. Веднага се отказва от това изцерение. Това изцерение е от Бога. Не го поздравяй. И тя идва при мен и казва, архимандрит Серафим каза да не те поздравява. Да вика, мен няма да ме боли Ксения. Ако искаш ме поздравяй, ако минаваш по край мен или ме поздравяй, мен няма да ме боли. Аз няма да се докача. Кой съм аз? И тя, сетих се, вика. Ще те поздравявам, ама няма да го казвам. Разбирате ли какво става? Не го поздравяй, защото той не е от нашите. Ето това, което говорихме преди. Кои са нашите, кои са вас? Абе, Христови хората сме и целият свят е Божи, целият свят е в ръцете на Бога. Добре, да, ви предполагате,
препоръчвам, ако имате книги богохули, изгорете ги. Ако имате за астрология, изгорете ги, нещата ще станат по-бързо. Добре. Да, аз искам да чуя, че майка ми се покая за това нещо. Добре, но не може да отпърляме нито кестените, нито билките, нито... Нали, така. Добре, сега. Моля ви се, айде да се помолим, защото ги прескочих Павел и Теодора. Вие знаете Павел. Знаете ли нещо за Павел? Майче, втора операция иска да го прави. Трета, каза, че няма да си ги прави. Трета, каза, че няма да си прави операция, въпреки че искат да му правят операция. Не искат, бе. Аз бизнеса върви. Бизнеса върви с операция. Еми да, втора, па и трета може да има. Разбира се. На трета, то било трета, даже четвърта, ако се брои и херния, защото и херния... А, то е херния, има това моя четвърта операция. Да, ще трябва да бъдеш. Ами добре, извинявайте, наведете глави за Павел и Теодора. Господи, моли ми те, прости ни, че не обърнах. Забрави, брат Павел. Тежко му е състоянието. Помилвай ги, Господи. Ето ти ми откри за майка им, че ходи в бели дрехи, че е при тебе. Облечена дрехата и беше брилянтна, светеща бяло. Тази женичка беше кротичка майка им, смирена. Господи, за съжаление и двамата, и Павел, и Теодора, не приличат на майка си, не се смиряват, говорят много, приказват много. Молете, каквото се са грешили. И Теодора имаше пророчески видения, имаше откровения, но нещо се увлече и сигурно изговори нещо от себе си и нещата се влушиха. Затова те моля на всички братя и сестри, на които даваш видения, не им позволявай да говорят от себе си и да казват Господ говори. Да, Господ. Защото е страшно словото ти казваш. Те пространят все ти си върху срещу такъв пророк и ще го изтребе от народа. Но ако нещо са говорили и Павел, и Теодора, от себе си, моля ти, бъди милостив към тех, помилвай ги и цели ги, и цели Господи гръбнака на брат Павел, и цели краката му. Благослови и Теодора, помилвай я и цели я. Ти знаеш всичко. Моля те, вразуми съпругата на брат Павел. Години наред не си говорят. Сърдят се. Какво е това християнин да си сърди? Господи, помилвай ги, смили се за тях, Господи, благослови ги и помилвай ги. Молиме те отново сега за сестрата Менушка между нас. Съвършено и целение на главата й, пълно божествено и целение. Моля те, душе свята и със силата на и целението в Исусовите рани, изгори, унищожи всяка ракова кладка в тялото на сестрата Минушка. Пълно божествено и царение в раните на Исус. И сега, Господи, благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бог Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, с домовете ни, с чадата ви, с народа ни, алилуя, с църквата на Господ Исус Христос на това място, амин, в град София, алилуя, в цяла България, амин, и в целия свят, от сега и до века. Амин. Амин. За Павел един стар автомобил от началото на 20 век. Еми има нещо на нещо старо, което не е, може би, разчита на нещо, което може би не е библейско. А за Теменушка виждаме едно кълбо и хиляди светлини излизат от кълбото. Като кружки се едно има хиляди кружки в кълбото, които дават светлина като лъчи. Блестят лъчи. Лъчи. Много лъчи. Не знам, не знам, като глобус нещо. Глобус. Нещо такова, да. Не е много голямо. Да. Имаш ли нещо? Аз щях да кажа за коронавируса, от една жена, нали, за която се моли за коронавируса. Да.
То най-вероятно и друг път такова видение съня, сякаш сваля една маска на кукер от главата си, така се мучи и я схваля маска на кукер. Аз не те разбрах нещо, главата... Нали знаеш маските на кукерите, където са? Така, да, да. И сякаш тя се мъчи и сваля една такава маска у себе си на кукер. Това за болните коронавирус. Да. Ами пазете се от тия кукери си е идолско служение. Може би е демонично влияние, не знам. Това е демонично. Да, да. Това е демонито, кукери, вампири и това са. Да. За Павел един ключ, който заключва явно, такъв като месен го ключ от тия старите и някаква стара врата и заключва, върти и заключва. Ключ за изцелението на Павел и в самия него. Да. Той. Той трябва да пости, той трябва да реши, той трябва да изповяда. Да изповяда. Добре. За теменушка сякаш една фиба почти паднала така на косата и която стои. Какво е? Фиба. Фиба. Като фиба, фиба. Така черна ли каква и почти сякаш паднала нещо. Ще се махне. За нощчето сякаш стои в един коридор, който е тъмен пред вратата. И отстримаше закачалка, такова, но не знам нещо, седи се чуди. Седи в тъмен коридор. Да, не светло. Това няма къде ходи. Тя ходи на православна църква, за колко знам. И е доволна. За кой е? Там е доволна, че се чувства добре православната църква. То зависи как. Да не разчита много на чувствата. Да не разчита на чувствата толкова. А, да. Чувствата са малко подвеждащи. Не знам кой е бил той в Монастри, много добре е говорил, тези Димитър. Това е твоя колега от Кремиковци, от Рождество. Да. Той беше такъв електрожирик. Да. Ама добре е говорил, много направил и много добро впечатление. Ами, за мен лично не знам какво значи навода. В православната раздават, защото съм ходила и там. И раздават... Осветен хляб е, госпожо. Осветен хляб. Осветен хляб. Осветен, обаче не е такъв, не е безквасен. Ема той има. Имаше цар Давид, леднам храма. Може да го ядем, нали? Вира се, не се притеснявай. Еми, не знам, че това питам. Осветен хляб, ама народа не знае, бе. Тя и ночито ме пита, че може ли напора да яде. Ама може бе, и аз ще бе. Добре. Ама може ли, вика, да го остава в хладилника и утре да бе. Може бе, ама защото, вика, причастието не може да остава. Това не е причастие. Това не е причастие, бе, хора. Това е осветен хляб. Хляба, който е бил в олтара и той е осветен, който осветил, и ядеш без да се притесняваш. Там света София, после като остане го дават на гълъби. И те ядат от хората. Не се притеснявах. Даже по два пъти да. Да. Добре. Друг, има ли нещо да каже нещо? Няма.